Здравейте хора, ние ще играем Guildcraft сървърчето. Ето влизаме. Сега ще играем Point PvP и да си пуснем играта. Готово. Регистрирахме се. Моите приятели сега не искаха да играят и сега играят Team Fortress 2. И започва играта, дами и господа. Сега ще видите сега имам перли. Пинк. Хора, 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 хора! Това ще ма кили! И да започвам да ги мачиме! Ай, ходи в лавата, бе! Хора, тук ще мръ. Това ще от мен. Няма да затварям клипа, ама ще мръ. Само той ще стана. Хора, не знам как ма килна, това беше баси бъга на играта. Ето пак се регистрирахме. Вижте, дами и господа, това е Лионел Меси. Не знам как, но аз съм елф. И намери сървъра, И хвърлям скоростта и да почваме да ги мочиме. Мрете. О, мръ. Чао. Мръ. Ще нямаме за възраждане. Рефор Дрейк. О, добре, брат. Хора, мисля приключвам клипа, това беше от мен, абонирайте се за мой YouTube канал, харесайте и до чуване от мен, приятели.